Голямото междучасие София Мьолер 11 години не дочакала края на звънеца, Мила скочи от стола и хукна по стълбите. Бутна Мишо, който едва крепеше новия си проект по човекът и природата и дърпайки го силно го повлече след себе си към тяхното дърво в края на училищния двор. В старото стъбло бяха направили малък отвор. От него с добре прикрит бутон можеха да контролират междучасията. Натиснаха го бързо пет пъти и така очакваното голямо междучасие стана пет пъти по-дълго за радост на учениците и за безкрайно недоумление на учителите, които за пореден път бяха в безисходица какво точно се случва. Върнаха се бързо в училището и с огромна усмивка се поздравиха за поредната дълга почивка. Имаше достатъчно време за банички, смешни истории и пакости в аглите на коридорите. Намигаха си тайствано до следващото голямо междучасие.